С удоволствие ви представям 3-стаен апартамент 116 квадратни метра в квартал Редута. Възможност за закупуване на подземен или наземен гараж. Просторна дневна с кухненски бокс с изложение югоизток. Просторна спалня с изложение северозапад. Втора спалня с скосяване и изложение северозапад. Две бани с тоалетни. За повече информация и оглед ме потърсете.